Думи за това решение на ФЕД, това не решение на ФЕД, Влади, защото има опасност да досъдим на публиката. Но е все пак много важно, защото това са си едни 85 милиарда долара, които са вливани всеки месец в американската икономика. Трябва да обясним нещо, което може би от толкова много говорене не сме казали или не сме обърнали внимание на зрителите, че всъщност по какъв начин влизат тези пари. Това е изкупуване, което прави Федералния резерв. Просто так, не ги пускате и така. Не те чувам. Аз ли само или и зрителите? Не знам. Сега вече. Надявам се да се чуваме вече. Наистина това е ключов въпрос, свързан с механизмът на финансиране и от страна на правителството, и като цяло работата на Централната банка. Трябва ясно да се каже, че тези пари не влизат директно и пряко в икономиката. Те минават първо през механизма на... изкупуване на... Първо с работата си, комуникацията с правителството и, разбира се, през банковата система, но се вижда, че много често парите, които са свързани с наливане на така наречената ликвидност, се връщат отново. Знаем, че ексес резерва в Федералния резерв е на изключително рекордно високи нива, което показва, че и това е причината, основната причина за това да виждаме цените през призмата на така наречените кошници, които се следят от Федералния резерв и като цяло централните банки, да са на сравнително ниски нива, но сериозната парична база, която стои без да се използва, без да е вкарана в икономическо обращение, една бомба с закъснител. Обаче... Банковия мултипликатор е доста, на доста ниски нива и именно това е причината за ниската инфлация от гледна точка на кошници, през призмата на потребителските стоки и услуги. Обаче има един друг много добър индикатор, който показва какво е действително положението, това е златото. И да кажем и две думи, защото когато толкова много ликвидност, пари се вливат в икономиката, която е малко като един наркоман, пазарите бяха свикнали с тези 85 милиарда и бяха изключително, изключително притеснени какво ще стане, ако бъдат намалени на 65 милиарда. И в момента, когато снощи стана ясно в 21.4 минути българско време, че няма да има промяна, ти ще го кажеш след малко, настъпи еуфорията на наркомана, който очакваше, че дозата му ще бъде намалена, обаче всъщност се оказа, че ще бъде продължена. И да се върна там, където започнахте. Единственият контрапункт на тези пазарни кошници за измерване на инфлацията е златото. И тогава да, какво стана с нощ? Сигурност и златото. Ще вкарам и отварям скобата и така наречените парични агрегати, въпреки че и те не са чак толкова точни, но примерно, ако се разгледа... Да, ако се разгледа М1 като паричен агрегат, който е кореспондиран най-добре с паричното предлагане, виждаме едно изключително повишение и то главоломно особено в последните години от края на 2008 година. Що се отнася до златото? Сериозните ръстове на златото и от снощи по принцип тази дългосрочна тенденция, която наблюдахме преди сериозният спад, тя е катализирана повече от гледна точка на обесценяване на долара, а не толкова от повишаване на същността и функция на златото. А вчера наистина наблюдахме просто златото, да го кажем просто. Когато има толкова много пари, които независимо дали са в системата или както ти каза, стоят в една особена стая на Федералния резерв, има притеснение и затова хората купуват злато или брокерите и неговата цена се повишава. Абсолютно. Именно кореспондирането с така наречената система, парична система, базирана на нищо, т.е. създаването на пари от нищо. Виждаме, че се печатат пари, печатат в кавички, пари непрекъснато. Следователно, не само златото, като цяло стоките с много по-лимитирано количество, което се произвежда, нормално и логично да се повишават техните цени, най-вече от гледна точка на инфлиране на парите, които са, пак казвам, не са обезпечени от абсолютно нищо. И тук не говорим само за американския долар, а за всички валути, но със сигурност американския долар е в основата на анализите, тъй като е все още резервна валута световна. Добре, еврото се почувства добре. Хайде сега пазарите да видим как реагират на последното решение, не решение на Бен Бернанке. Прехвърляме се на капиталовите пазари, първо в Западна Европа, след това ще обърнем поглед и към Америка. Наистина, така плахото решение, или както Весо спомена, нерешение, т.е. оставане без промяна на
на паричната политика, изключително интензивно печатане в кавички на пари от страна на Федералния резерв, 85 милиарда на месец, доведе до сериозни ръстове, както споменахме и при златото. След малко ще видим неговите нива, но и на капиталовите пазари. Особено в Европа наблюдахме ръстове. Eurostoxx 50 с ръст от 0,94%. И на останалите пазари наблюдахме ръстове. В Великобритания FTSE 100 с малко над 1%, докато DAX и CAC 40 с ръстове от 0,67-0,85%, като в началото на сесията, или по-скоро в първият етап, първата половина от сесията, DAX се отчиташе ръст от стабилно над 1%. Така основният индикатор в Германия затвори на най-високите си нива за последните 5 години. От макрокалендара Швейцария търговският баланс за август излезе на 1 милиард 850 милиона швейцарски франка. Понижение, но не толкова чувствително, колкото бяха прогнозите. Разбира се, днес Централната банка остави основната лихва на 0,25%. Коментар около тази новина и изявлението на председателя на банката след броени минути от колежката Нейра Чехич от Bloomberg. От Великобритания пък продажбите на дребно изненадаха с сериозен спад. Минусови стойности за месец август на месечна база. Минус 0,9%. Прогнозите бяха за плюс 0,4%. На годишна също 2,1% ръст при прогноза за доста по-сериозният ръст от 3,3%. Продажбите на дребно без горива на месечна и на годишна база за август също излязоха изненадващо негативни, или минус 1% на месечна и плюс 2,3% на годишна база. Нека да се пренесем отвъд океана, какво се случва там. Уолл Стрийт научита сериозни промени в отгледна точка на процентни изменения на трите основни борсови индикатори, които следим за вас. Индустриално претегляне Dow Jones и широкият S&P 500 с понижение от скромните 0,28 и 0,12%. Много лек ръст за технологичният NASDAQ. От макрокалендара определено в полето на анализите и интереса бе няколко макроданни. Молбите за помощи за безработни седмицата до 14 септември 2013 година излязоха на 309 000 при прогноза за доста по-сериозната бройка от 330 000, но отварям скобата, че продължават сериозните проблеми технологични при компютърната обработка в Калифорния и Невада, така че коректността на статистиката все още е подложена на много-много сериозни съмнения. Забравих да спомена, че инвеститорите останаха разочаровани от по-ниското повишение на 3-месечния дивиденд от страна на Макдоналдс, което кореспондира в спад от малко под 1% към момента на книжата на Макдоналдс, спрямо предварителните прогнози. Повишение от 5% за разлика от очакваните 1,8%. Това катализира по-негативни очаквания и търговия при книжата на Макдоналдс. Връщаме се на макрокалендара, защото текущата сметка за второто 3-месечие излезе на 98 милиарда 890 милиона долара, т.е. значителен спад от предходно ревизираните 104 милиарда и 90 милиона американски долара. Също така, обаче в положителен контекст, разбира се, и намаляването на дефицита по текущата сметка също определено е положителен оттенък, лично през моята призма на анализ. Продажбите на съществуващи домове и FED индексът на Филаделфия за месец август отчетоха осезаемо по-добри резултати. И нека набързо да видим какво се случва към момента на стоковите пазари. Първо, лекия суров петрол и сортът Brent. Виждате дневни понижения, въпреки че не са толкова сериозни. 107 долара за барел при лекия суров петрол. При сорта Brent по-сериозно понижение. Виждате стабилно под 110 долара. Даже вървим към понижение под 109 долара за барел. И златото. Наистина вчера наблюдахме много силно отласване от 1300. Знаем, вчера даже преминахме под 1300 долара за трой унция, но веднага след решението бяха нужни броени часове, даже минути, да се изстреля до нива от близо 1375, даже малко над това ниво. Към момента 1368 долара за трой унция на дневна база, ръст от близо 5%. Още по-сериозно виждате е повишението при среброто от 7,5% на дневна база, като нивата достигнаха малко над 23 долара. А сега преминаваме, както ви обещах, към Швейцарската централна банка, която обяви, че ограничението на стойността на франка спрямо еврото остава особено значимо за икономиката и тя възнамерява да го защити чрез неограничена намеса на валутните пазари.
Очаквано централните банкери оставиха без промяна и основната лихва в страната на ниво от 0 до 0,25 на 100. Нейра Чехич обобщава подробностите около решението на швейцарската институция. Здравей, България! Швейцарската централна банка постави таван на франка при 1,20 за евро и обяви, че има намерение да защити тази стойност чрез неограничена намеса на валутните пазари. Институцията обвърза валутата си с еврото още през септември 2011, след като с покупките си инвеститорите повишиха стойността на франка и го доближиха до паритет с единната валута. Причина за това беше притеснението на инвеститорите за дълговата криза в Европа, а знаете, франкът се смята за спасителен актив в условията на несигурност. В това време Централната банка на Швейцария обяви, че силния франк увеличава риска от дефлация и рецесия в икономиката на страната. Днес институцията повтори, че ограничението в стойността на местната валута е от особено значение за икономиката, въпреки сигналите за отслабване на проблемите в еврозоната. Всъщност тази година франкът се обесценява спрямо еврото на фона на постепенното възстановяване в Европа, но той все още е с 20% по-скъп, отколкото при краха на Lehman Brothers през септември 2008 година. Това беше по-интересното от пазарите за днес. Останете до края на Деня Онер.